Ал. Добър ден, Дамяна. Това е стъпка номер едно в това видео за готвене, което учи хората да готвят. Ти вече знаеш да готвиш, но може би не знаеш тази рецепта. Това е една от рецепта, която ми взе за рождения ден. Това сега, ако знаеш, ако казвам, когато гледаш в бъдеще, да знаеш защо съм ги готвил тия работи. Добре, първата стъпка в рецептата е да знаеш коя е рецептата. И аз не помня баш името, но беше нещо патладжани. Виж, това е. Първо трябва да знаеш кой е патладжан. Патладжан. И най-важното е да избереш хуй патладжани. Това са гадни патладжани. Това са ужасни патладжани. Защото забравих да го наготвя вчерания ден. И сега стояха и са гадни. И не са локални, някакви рандом патладжани от супермаркета. Доста леш патладжани. Но с каквито патладжани имаме, с такива патладжани ще го направим. Първата стъпка ще е да ги измием, после да ги нарежем. За да може, защото са много да се изпотят. Защото вътре имат много влага и вместо така да хванем да ги изтискаме, е така, това е глупо, няма да правим това. Ще ги нарежем, ще ги усолим и ще ги оставим тук малко да се изцедят, за да може после като са по-сухи да се изпекат по-добре. Какво, Хрис? Заснемам видеото за готвяне за Дамяна, ще го заснема няколко части. Виж, това е Христина. Тя ще участва в видеото в някои от следващите, такова ще видиш повече. Да, добре, айде за следващото.